всеки втори вика: абе, той е гад, той за слаба, той не пей. Кот си иска, само гледай той да не полуди, че направо той ще възалей. Гаден, виждаш ли ма, брат? Гаден, брат, аз съм той е ново поколение. Гад, бях най-добрия, брат. Виждаш колко трудно става, обаче ми се получава. Гледаш ли ма тука, брат? Виждаш ли ме кука, брат? Тъмното ги виждам, брат. Удрям ги, аз със замах. Тук аз видях Адам бит, аз успях. Виждаш ли ма тука, брат? Виждаш как успя, брат? Аз не пея, аз рапирам, брат, си искам, аз прибирам. Аз брах и видях как става гада. Викаха, гада ма наричаха, но на крайна сметка всички ме обичаха. Аз бях обичан, бях гаден. Виждаш колко трудно става, ама ми се получава. Той е бит, той е мой, той е бит, не е твой. Аз израснах в махлата, близко бяха в главата. Мислех си в турбата всеки ден лапетата. Сега продават си на воля, вика и пак ти тая роля. Той е бит, той е хит, аз бях и видях колко трудно става, ама ми се получава. Гледаш ли как става аз? Тук видях гаден, тук видях мой ден, тук гаден. Виждаш ли бе моя, ама си ти кретен, гаден. Виждаш колко трудно става, омага, обаче много ми се занимава. Омага, виждаш ли ма амана? Виждаш ли ма колко трудно става, обаче ми се получава. Гаден, омага, лага фък, мага фъ. Гледаш ли ме?